Здравейте, хора! Днес напускаме този студ и отиваме в Маракеш. Полетът ще бъде 4 часа и половина и друго не ми остава, освен малко да си почета. Не знам как ще издържа без цигара, да си заслужава. А за тези от вас, които ще останат да изгледат целия влог, приятно гледане! Четири часа и половина по-късно. Добре дошли в Маракеш. Аз, хора, не мога да повярвам, че издържах 4 часа и половина без цигари. И не съм се сещала за тях. И сега отиваме право към банкоматът, откъде ще си изтеглим пари, защото доколкото разбрахме, няма как да се плаща с карта. И другото, което е да си вземем сим-карта с марокански номера, които можем да си говорим помежду си и с близките ни по Viber или WhatsApp. Отново с нашият късмет поръчахме си трансфер да ни взема от летището и да ни закара до хотела. И в момента стоим вече 40 минути да го чакаме, защото в момента е Рамадан. И от компанията ни писаха, че е имало и много трафик и ще се забави шофьора. Но аз, излизайки от летището, видях всъщност, че има една табелка, която е на един шофьор, който чакаше българи. Как той се е спазил часа, нашия не си спазва часа. Взехме си сим-карти от Марок Телеком и веднага до Марок Телеком има и два банкомата. Обаче ни взеха 45 дирхама за някаква такса, въпреки че с ChatGPT, когато си писахме, той ни казваше как да не ни взема такса, но всъщност този бутон го нямаше реално. Има много проверки. Преди да излезеш от летището, проверяват паспорта ти и те питат въпроси какво работиш и в кой хотел отсядаш. Най-сетне нашият приятел ни взе. Не съм много запозната, но май закъсня, защото се е молил. Във всички коли си слагат тези килимчета и стелките си ги държат отпред на таблото. Значи, хора, по някакви улици минаваме тук. Странни, доста тясни. Това ни е хотела. Be Life Collection, Adults Only, 5 звезди, All Inclusive. Избрахме го, защото не искахме много да се храним навън и е по-сейф. Обслужването е блестящо, хората са много мили. Почистваха ни стаята ежедневно, както и ни сменяха кърпите и чершафите. Не знам защо държеше да я влачи тази раница. Посрещнаха ни с сладки, дадоха ни по-голяма стая от тази, която бяхме резервирали, без да доплащаме нищо. Общо взето хотела е наистина много голям и предлага всякакви удобства. Имаш си бар, имаш си спа, имаш си фитнес, има външен, вътрешен басейн, има и снак бар, където може да играете игри, да играете и билярд. Тук съм във възторг, че имаме халати. Леглото беше много удобно, с пукави възглавнички и общо взето 10 от 10 за този хотел. И да, знам, че трябваше да отседнем в Риад, но аз по никакъв начин не съжалявам. Добър апетит! Благодаря. Само обаче ние, българите, сме седнали на маса за 8, а всички останали, понеже винаги слагат на двойни маси. За днес толкова, сега е време да си взема една вана, защото утре трябва да станем в 7. Значи чувствам се като на меден месец. Аз така не съм си релаксирала от много време. Значи това с ваната и отпускането направо е божествено. Наистина. Oh, how far is the Urikaban? Very, very far or 2 hours, 1 hour? No, 1 hour. 1 and a half. Oh, okay.
Взеха ни с автобуса. Отиваме до Аурика Вали и закъсняхме с 8 минути. Този ми е скарал от туалетната с извинение. Беше страшно търчане. Направо ни се скара чак. И сега ми се мази. За очудване на всички в буса, спряхме в нещо като махала, в която смърдеше отвратително и беше много мизерно. Това не го пишеше в програмата. Обясни, че има зайчета, крави и магаре и много ще ни харесва, което ще видиме. Обаче всички се спогледахме и бяхме в ступор. И нали, това, което искаше да ни покаже като уважение към нас е тяхната известна традиция с наливането на чай от 2 метра и да покажат гостоприемство с домашен хляб, масло, мед и другото май беше някакво олио. Сега гледате и си казвате, аз няма да ям тука, но нямах много голям избор, защото щях да покажа неуважение. Тук спираме за втори път и вече започвах малко по малко да му схващам схемата на този екскурзовод. Тук беше пълно с някакви глинести изделия, както и с камъни, които уж са от планината, която виждате в момента. Трета спирка е царството на аргановото масло, което се използва и за консумация, и като козметика. Показват и как точно се произвежда и след 10-минутна лекция и тестване на различни продукти, отново ти сипват чай и ти слагат хляб на масата. Тук схемата е, че този шофьор минава през различни точки и всички си помагат, така че ние чужденците да им оставяме бакшиш, а те да му правят подаръци. Предпоследна спирка е да се изкачим до един водопад, който се намира в планината Атлас. И тук приключението започва, защото изкачването е поне 40 минути 50 и познайте, пълно с туристи, едва се разминаваме по тези кълдъръмести пътечки. За мое най-голямо удовлетворение аз стигнах до водопада и си мислех, че това е краят. И добре, че бях тръгнала с маратонки, защото мислех да ходя с сандали. Естествено, екскурзовода се смени и ни се падна един друг екскурзовод, който да ни изкачи горе до водопада. И когато си мислех, че това е края, той ни качи на още по-високо. С претекст, че слизането ще бъде по-лесно от изкачването. Нямаше нужда повече да ми говори, убеди ме. И познайте, при слизането всички трябваше да му дадем бакшиш. Отидохме за да видим този прословут ресторант и съвсем за жалост не беше този. Тук чакахме 20 минути да ни вземат поръчка и 30 да ни донесат яденето. И за капак накрая изведнъж задуха един ураганен вятър и трябваше да се преместим. Стана много студено. Като цяло този екскурзовод беше адски нахален и накрая пред него искаше да му напише хубаво ревю. Губи ни целият ден с малумни спирки, 4 пъти трябваше да даваме бакшиш и накрая не ти дава свобода да напишеш това, което наистина мислиш. Видя, че не съм на кеф и ни пусна българска музика, така че да му ставим и на него бакшиш. Слава Богу си се прибрахме в хотела, където можехме да си хапнем истинска храна. Казвам ви добро утро в този мрачен ден. Не е толкова студено, колкото изглежда, 20 градуса е. Тук обаче в Маракеш прогнозата е много променлива. Пише, че е слънчево, а всъщност е облачно. През деня можеш да ходиш по къс ръкав, но вечер със сигурност ти трябва някаква връхна дреха. Друг плюс на този хотел е, че можеш да използваш безплатен шатъл, но часовете са през доста голям интервал и не можете вие да си изберете точните часове, ами те ви дават примерни такива. За закуска ще хапваме това и ви снимам днешната ми визия. Исках да бъда малко по-традиционна, не знам дали ми се е получило, но със сигурност е доста удобно. Качихме се в шатъла, който ще ни отведе в центъра, и първата ни спирка е Tea House. Чайна къща, много красива чайна къща. А за кафе бача ще се пробваме малко по-късно. Не се знае дали ще можем да се доредим, тъй като там има много голяма опашка.
Ще минем и през градините на Жардин Майореле и музея на USL. Хванахме си такси и за 15 евро стигнахме до градините на Жардин Майореле. Нашите билети бяха за 1 часа. Имаше опашка естествено, обаче ние влезнахме много бързо, благодарение на това, че те бяха много организирани. Даже още в началото имаше една беседка, където имаше специално един човек, който да се грижи за това всички да си направят снимка. Може 6 човека да се качат на тази беседка. И това е много готино, защото никой не може да те предреди. Паркът е 9 от 10. Веднага до градините се намира и музея на USL. Не е нещо кой знае какво, но честно аз отидох главно, защото исках снимка пред самата емблема. Иначе музея е пълен с скици. Има мини кино, което може да се гледа автобиографичен филм за живота и за работата на дизайнера. Главно е направен тук, защото той е бил вдъхновен тук. От тук се влиза за пазара The Soaks. Това е последната ни спирка. Естествено пълно с милиони сергийки и ако нямаш навигация, може да се изгубиш буквално. Така, разказвам ви впечатленията ми за днешната програма. Първо шатъла ни остави в Медина. Оттам скачихме на такси и искахме да ни закара до Tea House. Шофьорът ни остави някъде насред сергиите и каза, че повече с кола не може и трябва да продължим пеша. Tea House се намира всъщност в The Soak, ние това не го знаехме. Самото кафене е типичен марокански стил, много красиво. Музиката е много релаксираща и приятна. Чая, който сервират, е уникален. Ние пихме с мента и хапнахме някаква традиционна мароканска пица, която всъщност плънката вътре. Той е като калцоне и вътре плънката е с телешко месо. Леко пикантно, а отвън тестото е седно на хляб. И има съвсем малко бадеми вътре. Решихме да вземем такси за 10 евро до The Soak. Отново се върнахме там. И шофьорът обаче ни остави на съвсем различен пазар, който е бил по-квалитетен, с по-хубави цени, не било китайска стока. И ние всъщност не искахме да влизаме там, искахме да си отидем в The Soak, защото там е по-традиционно, нали, всички туристи ходят там. И трябваше да вървим пеша километър и 500, да не ви казвам през какви катакомби, мизерии минахме. Движението е ужасно, улиците са претоварени с скутери, въздуха е много прашен, наистина много прашен. Постоянно има някакви течности по пода, засъхнали. Влезнахме отново в The Soak и си купихме сувенири. Аз харесах една изключително красива ваза, ще ви я покажа после. И една чаша, която върви в комплект. Малко ме яд, че нямам 2 чаши, но просто той нямаше втора чаша. Пазарихме се, обаче не свалят цените. 70 евро си е вазата и ни подари чашата. След което се вървяхме още някъде километър, докато ни вземе шатъла. Чакахме го 30 минути, просто се притеснявахме да не закъснеем. Сега, през целия път до хотела аз не спрях да кашлям, защото наистина усетих как дробовете ми се пълни с прах. И ето тук на гърлото. Наистина е окей да се движите само с таксита по тези места, защото пеша е отвратително. Шофьорите са включително нервни, задръсанията са големи и когато стъпиш на пешеходна пътека, пак могат да те сгазат. Те въобще не обръщат внимание, че ти пресичаш. Малко е като в Рим.
Тези дрехи избрах за пустинята. Отново са много комфортни. Отиваме към пустинята Агафай. Обаче това съвсем не прилича на пустиня, а на поле. Той екскурзовода си го каза и аз малко се разочаровах. За днес програмата е да караме АТВ-та, да яздим камили, след което да вечеряме по залез в пустинята. Макар че отново беше облачно и духаше доста вятър. Тези шалове си ги купихме от там и струват по 15 евро. Готови сме за приключения и дано не обърна АТВ-то. Не знам какво стана с организацията, но сигурно чакахме 30-40 минути за да се качим. Кажи нещо на камерата. Не знам как се кара това. Сега ще разберем. Ами честно да ви кажа, не ми трябваше много да се науча. Беше много готино. Аз много обичам екстремните дейности. Така че 10 от 10. Тук беше много смешно, защото се наклонявах надясно и Камилата щеше да ме изхвърли. Накрая се беше затърчала. И това защото някакъв чужденец си изпуснал телефона на земята. Мечта ми е било да яздя Камила, да карам АТВ. Обаче това с Камилата не беше много моето. Аз просто и нямах доверие и през цялото време бях на тръни. А Камилката отзад беше много сладка, защото като спирахме и си забожеше зъбите в бедрото ми. И вече е време за вечеря. Програмата пише, че ще ни сервират традиционна марокканска храна и ще има светлино шоу. Ние малко искахме да си ходим вече, защото предпочитахме да си вечеряме в хотела и беше адски студено. Храната беше ужасна и беше много безвкусна. 7 от 10. На връщане ще ви дадат ето това картонче. Отново минавате много проверки. Ако сте си взели сувенири, няма проблем. Маракеш беше вълнуващо преживяване. Заслужава си да отидете и да видите. За мен тези дестинации, които посетихме, бяха основните, но със сигурност Маракеш крие още по-големи бисери и места, които си заслужава още повече да видите, с повече цвят, повече красота. Времето влияе със сигурност доста на това как ще си прекарате. Ако е слънчево и не е прекалено топло, е перфектно. Минусът са ужасното движение, прашните улици и това, че хората наистина си създали такава система, че единия помага на другия и те искат да изкарат пари. Благодаря на тези от вас, които изгледаха целия влог. Ще се радвам, ако в коментарите споделите, ако сте пътували до Маракеш и какви са вашите впечатления. Ако видеото ви е харесало, ударете по един лайк и ако искате още такива видеа, се абонирайте за канала ми. Благодаря ви от сърце и до нови срещи!